В тази кутия има всички необходими материали, с които можете да си изплетете това маниче, наречено от нас доги-гоги. Ако решите, може да зарадвате и свой приятел, като му подарите комплекта. Кутията е твърда, красива и в нея има прежда, която е изключително мека и приятна при допир. Тя е памучна с пълнеж от вата и е много подходяща за начинаещи. Направили сме и началото на плетката, за да ви бъде по-лесно плетенето. Пухкава вата, с която да напълните телцето на доги-гоги. Аксесуари като очички, дискове за прикрепене и специална игла за прежда. И най-важният инструмент – куката, която е много удобна. В комплекта сме включили схема, която описва всички редове и видовете бринки, които трябва да изплетете, за да се получи това маниче. Има QR код и парола, с която можете да гледате видеоуроците на български език, които стъпка по стъпка ще ви покажат как да изплетете доги-гоги. Дори да сте напълно начинаещ, не се притеснявайте. Видеоуроците започват от самото начало с разполагането на преждата около ръката, с основните бримки, които се използват при плетенето на играчки. Уроците са направени както за десничари, така и за левичари. Бъдете сигурни, ще се справите. Ще имате това сладко маниче доги-гоги. Да оплетем с куката!